Здравейте, колеги! Аз съм Миломир Сораков и се занимавам с цялостни вътрешни ремонти и декоративни мазилки. Видеото е на тема как най-полезно да оползотворим една малка тоалетна. Удобство, ергономичност и комфорт в малко пространство. Много важна роля играе прецизното проектиране, с спазване на минималните отстояния. И тук трябва да направим разлика между минимално и комфортно пространство. Имаме три основни компонента в едно помещение. Това са ширина, дълбочина и височина. И докато височината е зададена от строителя, то следва да обърнем по-специално внимание на останалите две. Абсолютно минималната ширина, която допуска ползване само на тоалетна в помещението, е 70 см. Ако искаме обаче да има и мивка, което за мен е задължително в едно помещение, то трябва да имаме минимум 90 см. И именно този вариант ще разгледам в момента. При тоалетна чиния трябва да се съобразява отстоянието от стената до страничния ръб, да има минимум 17 см, а от предния ръб до вратата минимум 45 см. От тук и минималната дължина на помещението следва да е не по-малко от 100 см. Имайте предвид, че най-малката структура с тоалетна чиния отива около 55 см, а най-малкият моноблок е 60 см. Следователно тук имаме още 5 см, които можем да ползваме. Нещо важно, никога не поставяйте чинията плътно до стената, защото трябва да седнеш диагонално. Относно ширината на помещението, при наличие на мивка, тя трябва да е не по-малко от 90 см, както казах, а мивката с размер минимум 20 см. Ако все пак успеете да сложите 25, вече говорим за повече комфорт. В този случай вратата трябва да е максимално изнесена в единия край и в така наречения зъб на другия да се монтира мивката, като е допустимо дори да легне на касата, стига да не пречи. Имайте предвид, че при дължина на помещението до 120 см вратата би следвало да се отваря навън. Винаги може да тестате с макет от картон в реални размери отварянето, отстоянията и това доколко е комфортно ползването. Подходете към мивка с възможно най-тънък борд, за да има по-голямо полезно пространство за ръцете. Най-удачният вариант е дълга мивка, на която батерията е стояща в късия край. Като правило, стоящата е много по-компактна, а височината на чучура преценете внимателно дали е достатъчно само да си пъхнете ръцете и да ги измиете или да е малко по-висока. Като се следва правилото, че висок чучур повече плиска. Ако сте стигнали от тук, сега е момента да харесате клипа и да се абонирате за канала, за да получавате нови известия. Има вариант за ползване на мивка и при много тесни помещения. И макар че изглежда малко странно на пръв поглед, спрямо бюджета може да има доста съвременна визия. От какво можем да спестим разстояние? Първо, сложете си плитка структура за вграждане с дебелина 8 см. Сложете къса тоалетна чиния. По този начин обща дължина на тоалетната ще бъде 55 см. Не слагайте плочи на стените. По този начин ще спестите още 3 см в ширина и то при условие, че не се налага изправяне на стените. Може да спестите още 2 см и половина в дълбочина, като сложите един лист циментова плоскост на структурата и завършите с устойчива на миене боя. Ако обаче има сифон и се ползва като резервна баня, завършете стените с водоустойчива мазилка. От тук и важното условие за пълна функционалност. Това е монтирането на сифон, за да може да се ползва за взимането на душ. Тук важи едно правило, че при такива малки разстояния водата не се оттича добре и може да излезе в коридора. Затова монтаж на прак е много практичен, макар и ненавиждан от дизайнерите. Тук трябва да се замислим и за това дали вратата ще бъде достатъчно надежна да издържи често мокрене. Алтернативният вариант е монтаж на алуминиева врата в цвят отвътре, а външната страна да бъде интериорна. Все повече производители предлагат такъв вариант. И накрая да обобща какво може да съберете в едно такова малко помещение. Мивка, подов сифон. Ще добавя още хигиенен душ, електрическо подово отопление. Много функционално е за зимните месеци, както и да съхне
пода, когато се ползва. Се добавя още и дежурно осветление над вратата, минимално от типа на половин ват до 1. И по този начин имате една напълно функционална резервна баня. Ползването за къпане става по два начина. Първо, ако има втори извод за сушалка на самата батерия. И другия вариант е с преходник от милиметричен към цолов размер, след като се сваля цедката и се монтира сушалката на него. Всичко необходимо за оборудването на вашата баня може да намерите в магазинната мрежа на Баня Стил в цялата страна. Това число и нестандартни изпълнения. На ваше разположение са опитни консултанти, които ще изготвят проект и визуализация. Ще се радвам, ако съм бил полезен с това видео. Спорна работа и успех, колеги!